една от най-хубавите детски градини. Сега с риск да сбъркам името, понеже съм бил тук много отдавна. Това трябва да е Юнско въстание, така наречената. И сега на бързичко ще направя, Юнско въстание, супер. Сега на бързичко ще направя едно заснемане тук на една отсечка. Тук съм на улица Сергей Румянцев, номер 60, на която най-вероятно ще се случи едно строителство на жилищна сграда, която жилищна сграда се пада точно срещу детската градина и парка на училище Христо Смирненски, близо до общежитията на Медицинския университет. И една от причините, които отбих в момента, е за да покажа колко е яко, като се абстрахираш от Медицинския университет, даването под наем, колко е готино да имаш парк до вкъщи. В момента всички алеи, не мога да ги снимам, съм позакъснял, всички алеи са пълни с хора. Видях едни дечица, които си играеха, бяха настанени на тротуарчетата при алеите и сега ще завърта отгоре. Причината да завъртя тук отгоре, това е този парк. Ето, даже излиза човек с кученце. Този парк успяха да го запазят общинари и всички, които имат нещо общо. И преди малко минах и видях тази гледка. Сега не е точно каквото исках да снимам, но мисля, че ако карам бавничко, ще се види малки дечица, деца, които спортуват, алеи, пейки, всичко това нещо се случва в този район, който ви показах и исках точно това видео да направя, за да покажа колко е приятно да имаш парк и зеленина и алеи и малко така добра инфраструктура, детска градина, училище, което училище е в смисъл, аз съм учил в него, но в момента е тотал щета, доколкото знам. Има в Плевен и други училища, за който не е от Плевен. Тук е едно от местата, които са най-така предпочитани за живеене и за ниско строителство, за еднофамилни къщи. От тук надолу е центъра на града. Аз се намирам на улица 10 декември и де-факто, ако продължа надолу, слизам директно на пешеходната зона. Трябва да пресеча Христо Ботев. Идеята беше да подскажа чисто търговски. Предполагам, че на всички ме е писнало от тия видеа за имоти и за какво ли няма, какво да правим. Нали? Ние това продаваме, това не ги гледайте просто. Даже ще сложа в началото на всяко видео, че е за имоти, който не иска да не го гледа. Имам и други видеа на личната страница, в които разказвам как строя две къщи. Това е само за хора, които ги интересува. Не искам да имам милионен рич или каквото и да било. Искам да съм полезен по някакъв начин и в същото време бизнеса, който правим, да достига до хората, които има нужда от тази информация и от цени и всичко можем да дадем. По-добра информация не може да вземете от никой друг, освен от брокер на имоти. Абсолютно никъде няма регистър или каквото и да било като платформа, НСИ, агенция вписваните или нищо друго не може да ви даде информация за реалните цени на нито един пазар, освен брокера, това е в България. Сега в Дубай знаем, че е друго, там всеки с телефон в джоба може да провери супер коректна информация за наеми, за продажби и за всичко, но ние явно сме още много далеч от регистъра на производство като в Дубай. Така че ползвайте брокери, да, проверявайте ги, да, има много хора, които казват, че са брокери, но реално не са. Това просто е защото позволява закона и правилата и всеки има право да участва на пазара. Тук вече мерим кой какъв е на пазара и какво прави и аз мисля, че ние сме едни от стойностните хора в нашата компания, които можем да дадем добра информация и се радваме на доверието на нашите клиенти над 30 години, така че ползвайте брокери за информация. За този имот не знам дали ще мога да пусна информация, просто реших да го снимам това с парка. Ще попитам и тогава ще си позволя да издавам каквото и да било. Така че петък 13 март 2026 година тук в град Плевен имаме бизнес имот, имаме доходност, имаме наем, имаме какво ли още не. Така че който се интересува да се обръща към брокери. Хубава вечер!